уважаеми зрители, в сряда бях до късно вечерта, до 8:30 и съдебните зали на специализиран съд, защото тогава се гледаха мерките за неотклонение на сина на Васил Божков Антон, както и на бившата секретарка на Васил Божков Йона Чолакова. След малко ще се опитам да ви разкажа какво аз видях и чух с очите си, какво не се видя по медиите, но преди това, като своеобразно въведение по темата, да чуем днешния ми разговор с Валери Симеонов. Как петък се разработи? Аз съм винаги тук. Винаги ли се? Може, винаги съм петък тук. А, петък. Да. Кажи ми се за моите колеги. Кажи ми за моите колеги, където ги обвини в корупция. Хикимяна и... Да. Отбити ви. Да, ха-ха-ха. От вашата група на протестърчетата, така ли? Там си, там към мен можеш, да, можеш всякак да ме... Добре, давай накратко, че да сега... Добре, ти или трябва да извадиш доказателства за корупция, или трябва нормално да се извиниш. Така ми се струва на мен. О, нещо се объркал, господин Диков. Да. Объркал се. Защо? Няма такова нещо. Има укриване на информация, която е свързана с престъпления, злоупотреби и заплаха за човешки живот. И тези двама твои колеги, любими твои колеги, просто са нарушили НПК. И ще си носят отговорност пред органите на прокуратурата, на съдебната власт. Живот и здраве. Искаш да кажеш, че... Искам да кажа, че те, от научавайки данни за престъпления, са ги затаили в продължение на 45 дена. На 15-ти са получили информацията в студиото на БТВ, тия двамата хубавци, Хикимян и Петков, и практически са изнесли информацията на 31 януари. Но това все пак не е корупция. Нека да се провери. За вас какво е? И по страх, съобразяване, всичко друго, но не е корупция. Възможно е. Възможно е. Това не е мой ангажимент. Мой ангажимент е аз да подам сигнал за това. И ти ли си сега, тъй като ти си двигателя, така да се каже, или ако трябва да навия да говоря с господин... Не, на ти господин... говори, ние се познаваме в Българсната 95-та година за вас. Така. Не ти ли е малко криво, че ти имаше едни намерения, тръгна, приемам наивния вариант, че с най-добри намерения си тръгнал за частните лотарии, но защо не приеха твоя вариант да има някакъв преходен период, по някакъв цивилизован начин да се прехвърлят нещата от частната към държавната лотария? Цивилизован, а това, че не са ми приели моите предложения, в крайна краищата не сме, знаете, коалиция. И всеки има право да направи промени, когато се внесе един законопроект между първо и второ четене. В случая това беше направено. Беше коригиран. Все пак, аз направих всичко, което е по силите ми, в продължение на 2 години. За мен това е кауза, може да сметите, че на част от живота ми кауза, за да прокарам и да направя каквото мога, за да се ограничи тази пандемия. И мисля, че съм постигнал резултат. Начинът, по който стана, е отвратителен и ти го знаеш. Ще не пасва на вашите морални разбирания. Тук не става дума само морални разбирания. Става въпрос за човешки животи, господин Диков. Става въпрос за хора, които се самоубиват от хазартна зависимост. Само... Става хора, които убиват майка си и баща си. За това. За това става въпрос. Само, че частната лотария е лоша, държавната лотария е добра. Така излиза. Няма логика в това. Държавната лотария е пряко подчинена и зависима от министъра на младежта и спорта, от министъра на финансите и от Народното събрание, в някаква малка степен и от нас, народните представители. Така че тя може да бъде управлявана и контролирана. Във всяка нейна дейност, включително и в областта на рекламата. И както виждате, рекламите рязко спаднаха по телевизията. А това всъщност въвежда... Значи ние не ги ограничихте по никакъв начин рекламите. Не е вярно това нещо. В законопроекта... Ето, крайният резултат какъв е. Не всичко трябва да бъде, когато видиш, че нещо не можеш да го прокараш в неговия директен вид, както стана през май месец 18-та година с първия законопроект, който беше свързан с рекламата, аз го направих по втория начин, по другия начин, заобиколно. Ефекта го има, на лице. Има ли заливащите реклами от сутрин до вечер на Национална лотария и на New Games, и на Държавната лотария, и на Лотария България? Няма ги. Остана... И няма, защото ги спряхте, закрихте. Достъпът до тези талони е изключително ограничен. Тото пунктовите имат над 10 пъти по-малка с...
мрежа за разпространение и така нататък и така нататък. И сега вие да казвате, че нищо не съм направил, не сте справедлив спрямо себе си. Казвам, че ако трябваше по тая линия да се спазват нещата, трябваше изобщо да бъде забранена рекламата, изобщо да тотално ограничаване или забрана въобще за лотарите и така нататък. Защото излиза, че... Не е така. Не е така. Лотари има абсолютно навсякъде. Практически има и в държавите, където са забранени, примерно, казината. Добре, както и да е. Това е... Има, когато има хора, които така или иначе са решили, че трябва да отделят пари от заплатите си да го правят, а не бъдат изкушавани в хранителните магазини и в павилионите за цигари, това е различно. Тези хора, ако не им се предостави тази възможност през националното спорт-тото, те ще отидат да играят в Румъния, ще отидат да играят в Сърбия, в Гърция. Кажи ми, Бойко... Винаги е важен баланса. Това е като порока, наречен тютюнопушене. Тук съм съгласен, но Бойко Борисов, каза ли ти защо по той касатски начин решиха да приключват с Бошков? Не, аз съм нямал разговор за приключването с Бошков. Добре, с бизнеса му той е... Аз нямам проблем с лицето Бошков или с лицето Найденов или с който да било. За мене важното беше да постигна ограничаване на тази хазартна зависимост, която се... Окей. Някой каза ли ти защо твоя план за плавен преход, така да се каже, поне относително плавен преход, след отнемане на лиценза, да има няколко месеца... Така ли? За сега. Да има няколко месеца така преходен период, защо не беше прият? А беше решено с излизане в Държавен вестник всичко приключва. Причините са разбираеми. Доста сериозен противник и бих казал опасен противник е собственика на тези лотарийни игри, на казина и прочее, господин Васил Бошков. И той е опасен противник не само от гледна точка на влиянието, което може да оказва върху медиите, а и директно в криминален аспект. Затова се бързаше, Сашо. Откъде идва поръчката? Очевидно става дума за поръчка, за начина по който става. Значи очевидно нямаме съвпадение между общите си разбирания и мирогледи между мене и вас. Вие винаги търсите някаква интрига, вие в момента търсите някаква конспирация. Вие може би искате да внушите на вашите зрители, че Валери Симеонов може да бъде повлиян от Бойко Борисов, от Делян Пеевски, от Кирил Домусчиев и не знам кой, или от Доналд Тръмп, само че не е така. Значи аз не мога да бъда по никакъв начин принуден да правя нещо против моята воля и в случая не става въпрос за никакво повлияване. Искам да кажа само последния въпрос, че начина по който е тая разправа с Бошков е поръчка, начина. От кое поръчка, бе? Сашо, ти какво ми приказваш? На мен ще ми поръча някой? Твоята воля, твоето желание беше друго по-цивилизовано да си... Същото е да се ограничи масовата зависимост хазартна. Това е. На първо място се ударят лотариите. Очаквай следващ удар. Ти не питаш за бъдеще. Аз не съм се спрял. Само това ще кажа. Ще има още интересни развития. Какво ще има? Няма да ти кажа. Ще гледаш. И ще търсиш пак дълбоката конспирация. Кой стои за това? Ал Капоне? Лъки Лучано или не знам? Не, следващо ще има в коя област? Коя област? Още ще има. Пак в тази област, хазарт. Ще има. Уважаеми зрители, и Антон Бошков и Йоан Шолков бяха извикани в понеделник на ГЕМЕ Димитров. Там бяха повдигнати обвинения и бяха на секундата задържани. След това в сряда, в следобеда, им беше гледана мярката за неотклонение. Интересно, че тези мерки бяха гледани от два различни състава. Не знам защо така. От различни прокурори съответно. Какво направи впечатление? Първо формулировката в обвинението на Антон Бошков. Прокуратурата каза, той е обвинен в пране на пари по поръчение на организирана престъпна група с ръководител Васил Бошков. Сега да се опитаме малко да преведем на простичък език какво означава това. С други думи, бащата Васил Бошков е организирал престъпна група и
до толкова е закъсал и до толкова вече е бил в безисходица, че е накарал сина си, Антон Божков, да върши престъпление, перейки пари. Разбирате ли колко така, колко това почива на здрава логика? Още повече, че обвиненията за пране на пари спрямо Антон Божков са в периода 2014-2020 година. По едно съвпадение, точно тогава започва големия възход и финансов разцвет на националната лотария, за да стигне за 2018 година печалба по 100 милиона. С други думи, бащата печели по 100 милиона на година от хазарт, и то само от лотарията, но това не му пречи да организира престъпна група и на всичко отгоре да кара сина си да върши престъпление, перейки пари. Това е като прелюдия, като мои разсъждения, опитвайки се да принизя, така да се каже, сложните прокурорски обвинения. Какво стана в съдебната зала? Двамата млади прокурори казаха, че става дума за тежко умишлено престъпление. Става дума за големи фирми, става дума за преобразуване на имущество, за пране на пари в големи размери. За това, че Антон Божков е знаел или поне е предполагал, че става дума за пари с престъпен происход, на всичкото отгоре. Факта, че той е сътрудник с баща си и близката роднинска връзка предполага за нещо нередно в финансовите взаимоотношения помежду им. Общо взето на всичкото отгоре свидетеля Йордан Спиридонов е дал ценни сведения за дейността на Антон Божков и за бащата Божков. И след това една от най-опитните адвокатки и най-добрите в професията, Даниела Доковска, която е адвокат на Антон Божков, просто направи на пух и прах всичките тези обвинения, казвайки, че изобщо не се разбира по чие поръчение той е прал тези пари, кой е давал поръчката. Нищо конкретно няма в обвиненията на твърденията на прокурорите, че става дума за преобразуване на собственост от една фирма в друга, че нищо такова, никакво преобразуване не е имало, никакви придобивания не е имало през този период. Не става дума за колко пари е изправил сина. А що се касае за свидетеля Йордан Серафимов, това е полицейски служител, който като такъв не може да бъде свидетел в цялата тази история. Нещо, впрочем, което и самия съдия каза, че този полицай не може да бъде свидетел. На всичко отгоре, че полицай бил преразказвал чути неща, а не лични преживявания и лични свидетелства. Що се отнася до паспорта, една тема, която е много сериозно експлоатирана в темата, повечето заглавия в пресата днес пишат, че във вчерашната преса, че той експресно се бил извадил международен паспорт. Става дума за това, че не знам защо никой не казва, че той се извадил експресно международен паспорт, просто защото стария му паспорт е изтекли, когато отишъл да си вади нов паспорт. Тогава разбрал, че има забрана за пътуване в чужбина. В края на своята пледоария адвокат Доковска казва, тъй като той нищо незаконно не е извършил и нищо престъпно не е извършил, няма абсолютно никакви доказателства за такава незаконна дейност. Той трябва да бъде освободен без каквато и да е било мярка за неотклонение, каза Доковска. В крайна сметка съдията реши, че на Антон Божков трябва да му се наложи мярка за неотклонение, парична гаранция от 1 милион лева. И в тридневен срок прокуратурата, както и адвокатите, имат право да обжалват или да протестират или съответно да обжалват това решение на съда. Иначе, ако прокуратурата не обжалва в тридневен срок, тази присъда влиза в сила. Ако прокуратурата обжалва или адвокатите обжалват на 12
на 12 март, следващия четвъртък, е заседанието на втората инстанция на специализирания съд. Това е апелативната инстанция и вече нейното решение на тази апелативна инстанция е окончателно и не подлежи на обжалване, което означава, че поне минимум 2 месеца след решението на апелативния съд, или Божков ще бъде пуснат от ареста, или пък ако реши съдиите да го оставят в ареста, минимум поне още 2 месеца ще стои в ареста. Нещо, което беше изпълнено при жената на Васил Божков Елена. На първа инстанция я пуснаха под гаранция, обаче втората инстанция реши, че тя трябва да бъде в ареста и я прибраха в ареста. Що се отнася до Йоана Чолакова, прокурорите казаха, че тя е обвинена в тежко умишлено престъпление. Била е член на борда на директорите на Новия холдинг, работила е повече от 15 години в Новия холдинг и имала е чести контакти с Васил Божков и с редица други хора от организираната престъпна група. Повечето обвинения се крепят на свидетелските показания на Цветомир Найденов, един от двамата братя Найденов, които започнаха войната срещу Божков, но в адвокатите не пропускаха да отбележат, че тук в случая става дума за това, че в никъде, в нито едно от обвиненията, повдигнати от прокуратурата спрямо Васил Божков, името на Йоана Чолакова не фигурира. По никакъв начин тя не е забъркана в никакви незаконни действия. Самата тя каза, че просто продължава да не разбира в какво е обвинена. Аз съм била секретар, занимавам се най-вече с организиране на някои неща, поднасяне на кафета, води и тем подобни и подобен вид дейност. От 2 години изобщо не е в централата на Новия холдинг. От 1 година е административен директор на футболен клуб Левски. И в адвокатите бяха недвусмислени, казвайки, че обвиненията срещу Чолакова почиват на хипотези и слухове, цитирам дословно адвокатите, и че става дума за блафиране от страна на прокуратурата по адрес на Чолакова, пак цитирам адвокатите. В крайна сметка съдията реши, че тя трябва да остане в ареста, защото виждате ли, ако я освободят, тя може да повлияе, примерно, на иманяри и сводници, с които да контактува, които да скрият доказателства, защото все още ще има новопривлечени обвиняеми лица, свързани с Васил Божков, и тя тези лица може да контактува с тях. Не се знае още кои ще бъдат привлечени, но тя може да контактува с тях, да им каже да скрият доказателства. Така или иначе, и тя ще бъде нейната мярка за неотклонение на втора инстанция също така ще се гледа в четвъртък. Така че това е, което мога да кажа до този момент. И дори съдията, който беше на нейната мярка, каза, оставам с впечатлението, че прокуратурата първо е повдигала обвинение и след това е започнала да събира доказателства, край на цитата, от страна на съдията. Така че това е за сега. Ще проследим, разбира се, развоя на събитията и в четвъртък. И, уважаеми зрители, като едно своеобразно обобщение и заключение от видяното в сряда в специализирания съд, Даниела Доковска завърши своята пледоария последния начин. В крайна сметка се разбира и стана ясно и днес, че единствено за това, че е син на Васил Божков, това е единствената причина Антон Божков да бъде арестуван и да му е взета мярка за неотклонение задържане под стража. Няма никаква друга причина. Завърши своята пледоария известната
на адвокатка.